и може би са дали изпускане за 0,5. Затова и оценката е по-ниска от тази в квалификации. Повишено внимание за Таисия Онофричук от Украйна. Един невероятен състезател, млад, много талантлив. Видяхме колко беше разочарована след грешката на топка. Може би наистина тя иска всеки път да показва най-доброто от себе си. Както всички, разбира се, на други момичета. Но... Браво на Таисия Онофричук. Everybody Dance Now и един страхотен танц, така да кажем. Изиграване от Таисия. Аплодисменти от Дерюгина. Заслужено. Заслужено, да. Много смело, много силно, с много скъпи трудности тяло и с рискове ще натрупа висока трудност това съчетание. От артистична гледна точка също характера на съчетанието от началото до самия край беше заложено. Във връзките го видяхме между елементите, в елементите. Така че артистично би трябвало да получи висока оценка. Тук виждаме, че бухалки е извън зрително поле в изхвърляне. Трудно е. Не е никак лесно да изхвърляш чрез бухалки така синхронно. Това и носи пълно 20 треска. Тя, подобно на състезателката преди нея, Рин Кейс, също е медалистка точно на бухалки от световното първенство за девойки. Таисия тогава спечели среброто, а Рин Кейс бронзовия медал. Точно така. Таисия вчера също изигра много добре съчетанието си с бухалки и получи оценка от 29 в квалификациите. Важното за нея е, че успя да се събере след грешката на топка и това разочарование, което претърпя, а сега да излезе и да изиграе бухалките по толкова силен начин. Определено е пораснала, станала е по-уверена. Опит от Олимпийските игри и е дал много положителен резултат върху цялостната изява. Изглежда много по-вдъхновена и по-уверена в себе си. Залата отново е на крака, защото очаква с нетърпение да посрещне Стиляна Николова. А всички ние чакаме да видим оценката на Онофричук. Позабавиха се съдиите. Може би не е лесно за съдействане и за оценяване. Доста трудно са бухалките. Ето, пускат оценките, наблюдавам пред към съдийската маса. Явно имало дискусия. Забавяне, за съжаление, е неприятно за състезателите, които чакат да играят. 28,900.